Окей, здравейте, приятели. Извинявам се, че последните три седмици нямах изобщо видео за Rome Total War, но явно съм много обезкуражен. Последните две седмици изобщо не ми се правеше видео и също така имахме проблем преди три седмици имахме голям проблем с това да опитаме да качим също с видео, което не се получи и причината е, че просто играта крашна 15 минути след като започнах да записвам. Но успях да направя битката и този път мина доста по-добре. Както виждате, имам доста от конницата запазена. Но аз мисля да ги събера на едно място отново войските и да видя да... Ако не се лъжа, всъщност ги преместих. Да, ето е тези. Успях да ги запазя след битката и да ги преместя насам. И по същия начин с ето е тези, които ще отидат съответно. Този ще го изпредете чак до ето е тук. Също ще видя дали по-бързо да мина през водния роут. Защото е тук. Ще отнеме 4 хода. Аз смятам, че първия кораб ще минат само 3. Така. И... също така... Ако не се лъжа, тук трябваше да намеря един... аристократ. Дипломат, т.е. който да го използвам... Си премести армията. Noble master? Sir. Your honor. Sir. Окей, мисля, че тук всъщност беше генерал този. Да, този е генерал, заради това ще отидем с него тук. Да говорим, а с този ще говорим в момента. Така, значи този имаше 5. Я да видим, все още с 5. Явно не се вдига неговото умение. И така, да, ето са се тези, заради ето е тези стрелци тук, които имах чувството, че не трябваше да купувам от тук и нямаше да имам тези проблеми в играта. Така, ако не се лъжа тук в момента, да изчаквах един ход и те също се връщаха до ето е тук. Нарочно ще изчакам. Дали ще се премести ето тук. За да може да се премести цялата армия на място. И тези ще го изпратя. Окей, този е голям некадърник, за жалост. Така. Той се вдигна нивото, това е много добре. И също така ще го изпратя ето е тук и ще му каже да разрушава сгради. Окей, успя. Браво. Така. Сега, въпросът е с този тук, дали да отиде да купя всъщност ето е този генерал. Или всъщност да се бие с него. Мога също да направя още едно нещо, което е. И да отиде да купя тази армия. Което може би е най-добрия вариант в момента. 14 000. Доста скъп и доста солидно ми излезе, но какво да правим, така е към живота. 2, 4, 6, 8, 10 нива има. Уха! Това се говори за един много добър дипломат. Жалко, че на 72 години и заради това може би ще го преместя за последната му служба да отиде и да бъде почетен в Ром или в Тарентум. Може би в Тарентум ще е по-добре. Така че ще вземем сега имперска флота, с която да го направим последното му желание да се върне в родния си край. Така, тази конница обаче е чудка да поставим. Тук имам
Предостатъчно имам всъщност тук. Така че може би... Тази ще я взема и ще я поставя тук. И... Евентуално после може да я привезте. Всъщност от тук... Ще взема тези. И ще ги изпратя до тук. Да може да, да подобрим малко щастието на войската. На... На хората, които се намерят в този регион. И тук все още ще чакам с този. Няма да се убия. Така. И трябва да помисля нещо за кризиса, който имам с това. Кризата, която имам с храната в момента. Както се вижда, вече е изключително трудно да си храним населението, което между другото почти стига... почти стига 900 000. И между другото, аз казах, че също ще правя клипове на Stellaris. Проблема е, че започнах да инсталирам прекалено много модове, които направиха играта супер небалансирана и в момента има едно, което е за едни допълнителни оръжия, които предоставя в играта. Проблема е, че има някакъв бък с рейнджа, който прави играта изключително тъпа, когато я поставиш на оригинал скейл. И е много... Irritating, така да се каже. Така, сега трябваше да намерим кораб, който да, ни, който да изпратим. Може би тези, или съседо тези, може би тази имперска флота ще е по-добре. Да я изпратим насам. Той всъщност колко вече ход ще има? Значи той ще има един ход до тука. Окей, значи най-добре е да, наистина ето е тук като е, да вземи и да го преместим нататък. Значи че ще направим един кораб тук специално за него, чистак нов, който ще изпратим. И също така трябва да видим дали правим някъде другаде армия всъщност в този ход. И явно това не е случая в момента. Така. Ready to sail. Тук правим кораби, тук правим конница. Така, най-вероятно ще изберем места като ето е тук, откъдето ще започнем да правим по различна армия. Нека направим малко преториани. Да, направим малко преториани. Тук няма да правим, защото нямаме добра, добър темпъл, който да позволява добри апгрейди. О, така. От друга страна мисля, че тук обаче имам. Да, тук имам и също така е на... Окей, все още нямаме добра ковачница. И ето те ще ги изпратя насам. А пък ето е тук, където правя този кораб. Ще направим още един от тези. И ще започнем тук да направим една голяма флотилия, с която отидем надолу. Така, направихме два кораба. Два пъти войска, мисля, че... Оп, всъщност... Да, ние тук правим войска. И тук войска правим. Тук правим кораб. Така... Всъщност тези мога да ги взема и да ги пренеса насам. Те
също ще вземат и ще такова човека насам. Да, може би така ще бе. Но между другото много готино как колко много корабчета има тук, които са и по същия начин ето е тук. Не чак толкова в Рим обаче. Явам просто защото все още не сме превзели голяма част от, от европейската бивша империя. Защото Римската империя всъщност е ето е така. Е по този начин е така и се разъма. От тази час, а ние имаме повече от тази, която е в Мала Азия. Император. И така, последното нещо, което е, ще вземем тези, тези войски и ще... всъщност как са те, тези са... преториани. Те е хубаво да ги преместя и да ги, да ги апгрейдна в момента, така че тях също ще излезнат. Те ще ги събира на едно място. Да, и така събрани на едно място също ще е добре. Жалко, че не мога ги премествам от място на място. За да е по-добра представа. О! Тета беше всички тези. Окей, в момента имаме шанса да се бия с тях, но ще изчакам всъщност да дойде, да дойде пролета, така се каже, лятото. И така, мисля, че с това ще приключим хода. Така, направихме всичките неща. Това е много добре за нас. Така, направихме конница. Сега, значи, ето е тези тук. Окей. Този ли? Или този? Този може би. Да, този ще е момент. Ще е човек, който трябва да изкараме. И най-вероятно ще вземем ето е тази цялата армия за нас. Така. Тези ще застанат тук. Този бич ще застане в града. Те ще ги преместим насам. Окей, okay. Ще му направя да бъде дневно да е. Сега нека да им сградите какво се случва. В Атина след това ще направим и City Plumbing. Great Forum. Ще направя малко да има повече храна. И ще направим за стрелковото място. Така, сега ще направим навсякъде сгради нормални, които да са. За момента във всички тези сгради съм, съм направил допълнително сгради да има. Мисля, че тук няма какво друго да се прави. Тук така или не, че степи, така че не трябва конница само. Еха, тук съм допълнил със сгради. И нещо има в окото в момента, което ме дразни. Така. Тук е интересно. Акведукта. И два са сградите.
Е, не човек, реле? И аз точно това си мислих, че всъщност ще умре точно в пътя, която реши да го премеси за това. Умре някъде. Гуалиус Алелиус, да, дипломата. Този велик дипломат умря. Окей, Корит хвана чумата. И така, нека да видим каква ми е дипломацията всъщност с тези. Окей, не съм във война с тях, което е странно. И съм с алианс с тези. What? Отгласна в алианс с тях. С Кития съм в алианс. Това е много добре. Също това ги насочва да се бият насам, което е добре. Значи може би заради това и тук всъщност си махнах аз цялата армия. Noble master, I shall speak with them at once. I shall speak with them at once. Okay, 90 000 добра цена. И има доста добри всъщност маниери. Жалко, че 40 годишен. Imperator. Ще се опитам да го докарам, ето е тука. И ще, той ще бъде в кампус Лизигес. Лазигес? Лазигес? I shall speak with them at once. No more moves. Така. Този ще застане в кампус Кити. И ще пази реда тука, в тази зона. Браво, тегли му новчето. Assassin ready. Moving to position. Out of moves. Orders. И така те решиха всъщност да остават на място. Това е много интересно от тяхна страна. Yes, master. Yes, master. Moving. Searching for clues. Secrecy is assured. Secrecy is assured. Той ще го поставя тук да стои заедно с армията. Looking for spies. I captain. Сега може би от тук. Тези двамата. Всъщност може би не. Макар че ще е добре да ги направя да бъдат с златни нашивки. Може би така ще е най-добрият начин. Обаче този... Тук има много голям шанс да забави изключително много експедицията. Я да видим. Ще се справим по някакъв начин. Да. И всички тези ще ги преместим тук. Така. Сега нека да видим. Мисля всъщност сега да направя един от heavy onagers. С тях ще мога да нападна всъщност испанците много лесно. И също така, да, няма да имат, опита, който е, който нормално имат. Но пък от друга страна ще имат плюс 3 плюс 3. Така че ще направя един от тях. Хем ще отнеме два хода, за да докарам армията, така или иначе. Така че смятам, че ще е добър избор.
Искам да взема малко от те, искам да ги видя как говорят по принцип. Така, значи, войската сме си направили в момента. Нека да измислим малко за корабчетата какво да бъдат. Или по-скоро какви да бъдат. Окей, бих искал да това темпла на Сатурн да го разруша тук, за да мога да направя по-добри сгради, но всъщност това ще е светотатство. Така че смятам да ги оставя. И през това време може би ще направя в някои от останалите градове кораби малко. Като например тези. Ще ги преместя до тук и ще кажа на тиняните всъщност да правят още. Queen Kareem. Queen Kareem. И тук в Бизантиум. Яра всъщност с какво ниво и кога, значи за плюс едно, плюс едно само. Ще ги взема, ще ги в Пергамиум. И там ще му кажа да почне да прави Queen Kareem. Тези ще ги преместя точно тук пред египтяните. Чудя се дали в момента е добър момент да ги нападна тях. Те в момента се бият срещу партия и скития само. Жалко, че с понто са в това, в Алианс. Асасин реди. He's dead. Death approaches. И нека горим тук с градички. Така, виждаме тук вече нова армия, която се задава. Какъвим с какво ниво са всъщност тези дипломати? Тези дипломати не са с кой знае какво ниво. На експертиза. И то също ще го изпратя чак до ето тук. Окей, нещо от сорта на ето тук, ще направим пътя му. Can I be of service? Without delay. Я да бъдем всъщност, какво може да се споразумеем с египтяните. Така, тук са два хода. След два хода доста от половината армия му взимахме на този бич. Само чакайки. Това е много добре. Така. Imperator. Ето остаха и 22 места. Тук да напана ето тези. Бих се съгласил да изчакам всъщност 3 дена, за да мога да му намаля максимално много армията, но тя не е с кой знае колко голямо качество. Въпреки че има чарият, които ще бъдат вътре в града, и конница, която също ще бъде вътре в града, което е доста добър признак, че ще бъде лесна битка. Няма да мога да излезна от това и да бяга, да не мога истина да ги убия. От друга страна обаче, сега трябва да говорим с ето и тези, до какво да направим сега. Те решиха да се бият, което е интересно. И така, надявам се вече да не ми крашва играта, поне за днеска да мога да направя епизод. Въпреки че в момента и вече четвъртък и... This is the moment of destiny! Окей, това е малко странен терен, за който се бием, но ще се справим по някакъв начин. Ще направим конницата ни да бъде възможно в най-високата точка да се намерим.
Unit, disband! Cavalry. Ето по този начин мисля, че е добре погрупирана армията ни сега. В момента нека да я съберем на местенци тук да бъдат. Окей, от тази страна има доста добро плато, в което също ще можете да продължим битката, но както виждам в момента е хубаво да вземем този high ground от тук, който е тая височина. И това е, ще се целим в момента с нашето подреждане на армията. Ето така. Тази конница насам, стрелците е тук отзаде. Ще ги направим да бъдат на две по-големи точки. И тези нарочно ще ги оставя да бъдат, може би от тази страна не чак толкова, защото ще бъде лесно за пазене, но ще ги оставя ето така да може да предпазва стрелците по някакъв начин. И така, виждаме и в момента как са се разпространили, така че ние ще вземем веднага ето тази позиция с конницата ни. Ще използваме ето тази армия тук, която е. Че е тук така. Може би без тези двамата. Да, и тях ще ги поставим. Ето по този начин е страхотно. Ще им кажем да побързам, да може най-бързо. Тези фърст кохортите да останете така. Видим, че имат скърмишърс. И тези тук ще ги застанем. Оставяме по този начин. Виждаме, че така той има конница, които са Long Shield Cavalry. И какво има другото още от тази страна? Тази страна и Iberian Infantry, Bull Warriors, които са най-силните ми единици. И Скотарияй имат пак Bull Warriors. И също така генерала им е тук, който е много интересно. Сега ще поставя тази конница нарочно, ето е тук в тази позиция. Така, те ще им кажа да станат по този начин. We're under attack! Така, Скотария, не е Скирмишър, не е Iberian Infantry. Тези са... не са кой да колко добре, така че нека да... Bull Warriors, те са добре за атака. И с тези ще се опитаме да нападнем всъщност директно генерала им. Така, виждаме, че те решиха да нападнат, което е много интересно. Те ще ги поставим нарочно по тази... по този ъгъл тук. Кавари! Кавари! И така, нека да видим какво всъщност се изправя. Се решиха тук да бъде Bull Warrior-и да падат и от двете страни, които това означава, че са много смели
И ние през това време ще се опитаме да нападнем всъщност тези, които се намират отзад. Ето, те са общо взето слаби срещу конницата ни, така че ще се възползваме от това. Виждаме, че бол-уариерите... Първо стрелят с копия и след това нападат, което е интересно. Urban cohort. Окей, това е много добра атака от наша страна, браво. Сега ще нападнем ето и тези отстрани. Те ще ги застанем тук и с тези ще ги преместим малко. Само малко ще им кажем да катерят по едната. Но това е за тяхно добро. Така. Сега в момента нека направим стрелците да стрелят по правилните войници тук, които са. Скърмишърс, не чак толкова. Скотарией, може би. Да, може би по скотарией ти ще бъде добре. И също така ще направим този да стрелят по генерала им. Окей, тези не е добре вече да се бият насам. А може би всъщност е добре, но просто трябва да ги направя да бъдат в по-добра атака. Не, тези не е така. Окей, те решиха да се разбягат, което е много добре за нас. Окей, добре, накарахме ги те да се разбягат, което е доста добре. Но все още тия Bull Warriors имат страхотен морал, което означава, че няма да се предадат толкова много лесно. И Берен и Финтер от друга страна са доста ниско качество войска. Но и те са предавалки, което е много хубаво. И сега в момента ще се опитам да спасим тази конница. Защото била атакувана доста лошо от задната страна. This is no way for a leader to behave, but in battle it's beyond belief. И така вече в момента трябва да ги накараме да преследват войската, която е тръгнала да се разбягва. Жалко, че всички са предалка да се бият веднага, след като генерал влезе в битка, което е малко тъжно, така бих казал. Че те всъщност се предаваха, така че те няма да ги оставя да не се бият повече. Те не са чак толкова важни, така или иначе. Те по-лори да са добре да ги напанем и те и също тук. Добре, страхотно. И тези по-лори успяхме да ги победим. И ще се опитаме ето и тези също тук, които са. Окей, те няма да имат шанса да ги нападнат, така че ще ги изчакаме просто. Идеята е да не ги изморим. Нашата конница. The enemy show their true virtue. They are not soldiers, only frightened rabbits running from our men. Rome demands victory from her generals. Clearly our victory! Въпреки че беше изключително смотана позиция за битка, интересно е, че те всъщност... Enemy routes! That's perfect! Може би защото нямаха генерал, който да ги напътства.
Така. Събирам ги на едно място, за да имаме горе-долу събрани на едно място. Уиски. И успяхме всъщност да секюрнем пасаджа тук, което това е страхотно. И може да купим всъщност Spanish Mercenaries, които са всъщност доста добри, имат 12 Total Defense и 11 Missile. Всъщност ще вземем един чифт от тях, така ли не че аз не си използвам този ход да си купя най-много войска и ще е добра попълнение, така да се кажа. Imperator. Така, тук все още ще чакаме. Тук ще чакаме и с това може би приключва хода, бе. Да. Загубих от ребърите и пак загубиха. Страхотно. Okay, виждам тук някакъв галски лидер, който има всъщност друиди. И интересно е, купили са абсолютно всичката армия. Явно този се ги е купил. Assassin ready. His life will end. He's a dead man. Death approaches. He shall be removed. Чинк! Дигнахме му нощчето. As you command. No more moves. Така. А, добре, този бил от предишния ход, добре. А, добре. Чакай, че се притесни да не съм разрушил правилото си. Ай, капитан! No more move, sir! Fleet ready! Ай, ай, капитан! Така. Нека направим тук в Лариса. Okay, може би тук вече в тези градове, които се намират на Балканите, които са в гръцката територия, е най-хубаво може би сам да правя за храна в момента. Да им подобря стандарта на живота, така да се каже. Да бъде най-топ качество. И тук виждаме вече най-накрая да се увеличава щастието на хората. Това е много добре. Мисля всъщност да правя първо акведукта. И може би след това направим страхотен театър на Меркурий. Окей, тук това е с приоритет тази сграда. Капуа. Това е един от градовете, където се остава малко. Как да го кажа? Моя курия да направя. Или City Plumbing. Мога също да правя малко, ще правим crop rotation, да имаме малко по-добър добив на храна тук. Тук сме правили Сиракуза, нека да видим какво, що имаме. Окей, experience, public order, тук не е най-доброто място. Заправя да войска. Значи тя правим академия. За момента да подобрим малко начина, по който се управлява града.
Окей, тук е задължително да направим ship... ship rights, защото е цял в момента ще видите как ще увеличим добива на града с около 6... трейда всъщност, търговията с около 600 денари и същото време като правим highways и също така форма, което ще увеличи дори до още повече, вече даже до 700 ще бъде. Корупцията ще се увеличи също с известно количество, но това не е чак толкова фатално. Виждам, че някой адмирал тук е губи силата си. Интересно е това какво иска да прави тук в момента. Имам чувство, че ще трябва да го нападна. Слава богу, че, че няма никаква армия със себе си. Защото ако имаше такава, щях да бъда принуден да нападна. Да, този град знаем, че са огромняли. Окей, Коринт е все още в... разтърсен от чумата. Но се опитам да направим нещо по въпроса, което е добре. И само с 46 000 сме на минус прямо миналия ход. Спрямо лятото. Imperator. И също така в момента дали, се чудя дали да застана ето е тук и да чакам или всъщност да нападна града. Защото имат доста голямо количество армии имат. Което е доста плашещо, особено при положение, че може да се опитат да нападнат. От своя страна. Ей, също виждам и че ето е този е решил да се премести армията в момента, което е малко плашещо също. I, Captain. Imperator Daryl. Нека преместим този сам. Окей. Окей, този вече получи още едно. Умения. И след три хода ще успея да се справя с ето тези, които са. И тези също ще мога да ги взема да бъдат към моята армия и също ще ги спратя да пазят като цяло градове. Окей, в момента да интересно е как всъщност капла скипите. Няма компютър малко се е бъгнал, в момента няма как да си премести армията срещу мене. А и също е странно, защо подяволите получавам всъщност как да кажа, разкритие, за да ги видя какво всъщност. Къде всъщност има армията и какво правят? Да, не мога да им видя точно каква армия имат. Окей, не чак толкова да е. Но това е плашещо, че всичките трупат опит. И то вече почти до златен опит са стигнали. Което е доста опасно. Особено за те. Ай, те старите, може би не чак толкова, но те ще бъдат изключително трудни за изчупване. Няма да искат да се разбягат супер лесно. Особено ето и такива. Ще се бият до последния човек, което, това, което е най-опасно за моята стратегия. Нека бе, той всъщност дали ще мога да го преместя. Той вече на 29 години. Време му е да го преместим по някакъв начин. Нека да видим всъщност колко войска ще мога да махна без да трябва да оставим гарнизон. Оу, страхотно! Дори ще мога да взема още малко тарга. Въпросът е дали да взема хоплитите или всъщност конницата. Мисля, че хоплитите ще е по-добре да ги взема. Защото конницата винаги мога да
да подмогна с някаква друга армия и тя всъщност да върши добра работа. Добре, като един вид, като и начало, като генерал за Каралис. И така. Те също ще е хубаво да ги превзема. Окей, тя е интересно. Що иска се, да се самоунищожат. При положение, ако имах само ето е тези, които са, тогава може би битката нямаше бъде чак толкова една посока, но след като имам Queen Queen, те са изключително силни. И това прави битката буквално безмислена, така да се каже. Плюс да не говорим за бройката. Окей, може би те ще ги оставят. Но може да, по-добре ги оставят тук. Сега обаче, тук ще може би най-добре да направя това първо. И нека да ви всъщност, ако оставя само тези, бих искал да взема конницата, но конницата всъщност мога да оставя тук. Така, нека да видим какво ще е количеството на щастие тук. 50. Това означава, че този ще трябва да го изпратя тук. Да взема малко от тези. Беларик Сингърс. И с това е 60% публика. Мога евентуално да си жертвам едно от местата и да направя малко армия. Но не мисля, че това ще е разумно. Особено при положение какво е ниво на армия може да се направи тук. Може да оставя един от тези, Legendary First Cohort. Защото по принцип стрелците ми трябва тези, да мога да попълнят загубите, които има в този човек. Които са и тези тук всъщност. Затова бих искал да взема всичките крит стрелци, които са. И тези всъщност ще мога да ги събера с ето е тези. Или евентуално тези да ги изпратя, тези да ги да се бие с тях още известно време. Затова всичките от тези са ми добре да останат. Чуде се. Нека пробвам всъщност да поставя само един от тези, ако не успея да го направя до шилото. О, всъщност успях. Значи това ще бъде. И така, с тези ще дойдем насам. Предполагам тук чак. Okay, виждам, че това място тук не е обсъдено, което е лошо, защото това означава, че може да прокарат някое корабче. И този тук също е незатворен. Тук този е на египтяните, така че той не ме притеснява за момента. Чудя се дали тази армия да поставя ето тук като допълнително подпомагане на този. Или всъщност може този изобщо да го махна като цяло, защото той по принцип е... добър в защитата. Да, този нещо не ми харесва като цяло. Той е всъщност Касиус Калвел. Я да говорим какъв е всъщност. Вау! Когато имаш 4 адопнати генерали, всичките са по-големи от тебе, нали? Готино.
Проблема е, че това може би няма да му даде шанс да има още деца, защото мисля, че максимум мисля, че е 4. Което може да има, така че той няма да има истински деца от Клаудия, което е малко тъжно. Къде се мериш, момче? О, това всъщност е нашия човек. General. Валерия Сулия. Суа. Natural Bone General. Vanquisher. Popular Hero. Sanguinary. The man's obvious relish for bloodshed is beginning to worry his associated underlings. Command plus +1 morale for the old troops on the battlefield, -1. Този по някакъв начин съм го направил да бъде генерал, може би не чак толкова добър шанс. Въпреки че с този стер, който те гледа, можеш да си кажеш вау, че пичага. Окей, но този имам чувство, че наистина трябва да го преместя, трябва да го смени с някой друг по-значим генерал. Той ето е този. Ето къде се намира, бе. Той се намира в Аполония. Интересно. Къде се мърш ти, бе? В Спарта? Е, окей, той баща му се намира тук обаче. Значи може би ще направим размяната тук по някакво време. Еха, 1000 корупция има тук. Когато си на толкова разстояние от това, от столицата и всъщност има 1000 корупция. Еха. Това е нещо интересно. Я тук да видим колко корупция има. 2000 само. Само 2000. Интересно, получавам повече пари по този начин. Така, нека да видим какво се случва тук сега в момента. Значи тук може да правим тази битка
и може да направим ето тази битка. Ще направим само една обаче. И дори всъщност се чуя дали да направим една. Извинявам се, че последните like 5 минути ти не правих абсолютно нищо, освен да гледам статистиките на моите генерали, но по принцип е и готвено да имаме малко ролплей в играта, не? Assassin ready. No more moves, sir. И също така тук е тревожно дали всъщност е добре да влезна в момента. Така че може би ще оставя това решение за следващия епизод. И с това ще приключим този. Ето как се вижда. Опитах се да играя преди, но не ми се получи. Всъщност това е от днеска, 13 февраря, в четвъртък. Преди това беше на 22 януари, т.е. преди 2 седмици и половина 3, когато също направих последното видео. И така. Мерси, че ме гледахте, до следващия път.